И почвам трети епизод. Тази стояга не ми харесва. Тук да не е бил път, бе, как са тези размежда колите. 8 по 8. Сме 10. Да, така пламания. Бе, още малко. И тук са. Не е точно малко, да. Още малко, не знам. И боровинки. По-моему още бавне. Да го хванат призраците. Слендерман. Тук няма да го видим, защото е много висок. И колкото дърветата. Много големи. Сега тук отгоре. Къщата. Тук отгоре още малко. Е, тук е изкоренено някакво дърво. Аз ме страх. Някакво дърво е изкоренено. Тук само горе. Чакай да дойдем на изкорененото дърво. Този епизод беше много кратък, защото нещо натиснах и спря видеото, без да ви кажа, за това извинете. Още малко път. Аз няма да снимам на връща, защото то е безмислено един и същи път. Да, аз не. И какво ще? Може да съм селото. Да. Ама то няма да се вижда. Виж, го виждам. Да, от моя клип на малката чука. Не се бават много е. Да не даваш само стих. Сега отгоре много ме страх. Е, тук е къщата, сега ще я видим. Сега ще се. Ако ме подгонят кучетата. Надолу. Дубък. Да викам се. Този малкия сега прави. Опа, излизаме. Сега ще я видите. Не се вижда хубаво, не се вижда хич. Нещо настъпих. Тук предишния епизод едно момче пада надолу, а ни гониха кучета. Така че къщата я няма. Аха, ето та. Ето та. Се вижда малко. Там само да няма. Е, там! Овце! Овце! Има и кучета си. Аз. Има овце, значи има и кучета. Има овце? Горе. Ще има сприт, май. И се пускат оттам на тук. На там, де. Ще се опикам сега. Хайде, тук спира клипа, защото някой вика отгоре.